българския народ, нямаме нищо против тях. Просто когато чужди правителства се опитват да работят и да се месят във вътрешните работи на България, ние имаме ясни институции, които ще противодействат на този тип действия. И в неделя очакваме един така пълен самолет от 70 места да замине обратно за Москва. Благодаря ви. Кажете за преговорите. Само това искам да кажа, че тази вечер имаме коалиционен съвет. Къде? В Министерски съвет. Да, ще бъдем там пак сигурно по-късно, след като всички си свършат работата. Знаете, че днеска продължава дискусията по бюджета. И след като говорим с коалиционните си партньори, защото всички тези решения ще бъдат колективни и коалиционни, ще обявим кои са следващите стъпки. Благодаря ви много. Трифонов, който заведе към вас.